любов. И ще те направя Бог. С тебе ми е най-добре. Чувствам се като дете. Дай ми само ти любов. И ще те направя Бог. Hai lieto vėl tu man robijav. И най-шуши бори, ки махала амари. Най-лачи, най-шуши, най-шуши. Ми бори са Барби, чам-чам скелела. Мочаво ко Бентли, паре фърдела. Рико бендва шалена, атмосфера как е ре. Саре, стамаре, леди как е ле. Барби, дикен сави, саре кукла Барби. Шужи амари бори, ах, леди, мочаво ко Бентли. Ола те пираве, нисашка гилабел. Барби, дикен сави, саре кукла Барби. Шужи амари бори, ах, леди, мочаво ко Бентли. Ола те пираве, нисашка гилабел. Това достига настроение. Ми бори са Барби, чам-чам скелела. Мочаво ко Бентли, паре фърдела. Рико бендва шалена, атмосфера как е ре. Саре, стамаре, леди как е ле. Вижте цялата в Сваровски и корона носи като кукла Барби. Ах, вижте, няма като нея. Най-красива днес е булка за милиони. Вижте цялата в Сваровски и корона носи като кукла Барби. Ах, вижте, няма като нея. Най-красива днес е булка за милиони. Най-шужи, чам-чам скелела. Паре фърдела. Най-лачи, чам-чам, най-шужи. Саре, стамаре, леди как е ле. Рико бендва шалена, чам-чам скелела. Атмосфера как е ре. Чам-чам скелела. Мочаво ко Бентли, паре фърдела. Най-шужи. Барби, дикен сави, саре кукла Барби. Шужи амари бори, ах, леди, мочаво ко Бентли. Ола те пираве. Уважаеми младоженци, кумове, уважаеми дами и господа, добре дошли в ритуалната зала на град Стара Загора. Събрали сме се по изключително радостен повод. Водени от своята обич Мирка Илиева Симеонова и Мартин Асенов Христов са изявили желание да сключат граждански брак и да създадат едно ново семейно гнездо на доверие и любов. Уважаеми младоженци, в живота на всеки от нас има такива мигове на силни емоции. Мигове, в които дъхът ни сякаш спира, и мигове, от които очакваме да осмислят живота ни. Трудно някой може да ви обясни магията, наречена любов, която от милионите човешки същества среща двама и ги обрича на много обич и привързаност. За да бъде
законно сключен вашият граждански брак в съответствие с изискванията на Семейния кодекс в Република България е необходимо пред мен, като длъжностно лице по гражданско състояние, пред вашите свидетели и гости, още веднъж устно да потвърдите това ваше желание. Вие, Мирка Илиева Симеонова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Мартин Асенов Христов? Да. А вие, Мартин Асенов Христов, приемате ли за своя законна съпруга Мирка Илиева Симеонова? Да. В отговор на вашето желание и въз основа на предоставените от вас документи е изготвен и вашият акт за граждански брак. За да има той законна сила, е необходимо вие и вашите кумове да подпишете. Заповядайте, младоженци. Задръжте малко. Задръж малко. Представител на община град Стара Загора и с правомощията, дадени ми от кмета на града, обявявам гражданския брак между Мартин Асенов Христов и Мирка Илиева Христова за законно сключен. От този момент вие вече сте съпруг и съпруга. Може да се поздравите братска силовка. Горчу! Да, не виждам. Дай, задръжте малко. Колег. От дълбока древност пръстенът е символ на съпружеска любов и вярност и знак на непрекъснатия ви стремеж един към друг. Разменете вашите сватбени вълки и нека този символ ви носи много късмет. Задръж малко да се когато слагаш. Братка, задръж малко. Снимайте. Сега отпийте и поглътка от изгрящото вино за здраве, за щастие и семейно благополучие. И нека всяка година на тази дата с радост се спомняте за щастливата минута, която ви събра заедно за цял живот. Пожелавам ви да съхраните любовта си през годините, топлината на чувствата и пламъка на страстта, който грее в очите ви. Никога не спирайте да мечтаете един за друг, да си вярвате и да се обичате. Ценете човека до себе си и бъдете заедно винаги, когато е възможно. По стара българска традиция, жената е пазителка и крепителка на семейното огнище. Затова поверявам на вас документа за граждански брак с пожелание. Пазете и подкрепвайте своето семейство. А вие, като мъж, просто бъдете опората винаги и във всички случаи. А на
още дълги години да присъстват на щастливи събития в вашия съвместен живот. Честито и на добър час, госпожо Христова! Честито и весел празник! Айде, снимайте се сега. Няма да излизате от тази страна. Аз съм харила. Биби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се? Защото аз не, по дяволите, обичам тебе, умира ми се. Биби, псуваш ли ме? Влачиш ли се? Пиян през нощта, защото аз так залудница съм, на дъното съм, за никъде съм. Биби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се? Защото аз не, по дяволите, обичам тебе, умира ми се. Биби, псуваш ли ме? Влачиш ли се? Пиян през нощта, защото аз залудница съм, на дъното съм, за никъде съм. Да, каналата беше най-накрая. На мен никой не ми дърпа пастола. Чакай, ще стана с малко. Благословени. Ми дай пажа,